Нашата песен е Сритъм нов и свят чудесен си ти любов. Това ще изпълнят моите момичета. Можете да ги... Гледах много наши водещи, млади и по-възрастни, използват една фраза и една практика, която аз ненавиждам. Като обявят участника, да кажат: моля за аплодисментите ви за еди кой си, това според мен е на сила да си го изпросиме. Не, ние ще си го заслужиме, спокойно, внимателно.